Здравейте хора, аз съм Евлоги Димитров Петров, плюс моя брат Александър Димитров Петров. И днеска ще играем на Five Nights at Freddy's 2, част 2 от The Story Alex. Ще натиснем нова игра. Така, натискаме. Добре. Значи, започваме. Така, значи, започваме. Чакай малко хора. Добре. Значи, така. Всичките са тук. Добре. Така хора. Добре. Така. Тази камера още е закручена, за жалост, от най-любимата ми камера. Но така хора, ако искате да видите още видео на Фреди, нека да съберем 500 лайка и ще направим втора част. Да, ама наистина. Може ли да съберем 50 лайка за сега? Да, моля. Ако го направите, ще ви даде 5000 лева. Да, 5000 лева. Да, и напишете в коментарите. Само, че на български. Пишете на... Но пишете на английски. Да, какъвто си искате. И на български, и на английски. Само двете езици разбираме. Добре. Значи така. Да видим аниматрониките сега. Чакай малко. Чакай малко хора. Добре, всичко си е добре. Да видим музиката. Музиката си е добре. Супер. Добре. И така хора. Значи няма нищо. Така. Така хора. Натискаме. Добре. Така. Арес така е хубаво. Не дай повече. Добре. Той боли. Няма го. Ето го. Дано да оцелее хора. Така хора. Който оцелее повече часа от 1 до 6 получава една голяма награда. Той чика! Вижте хора, той чика. Така хора, да видим музиката. Да видим първо той Фреди. Той Фреди? Добре. Значи, така хора, всичко е добре. Да видим музиката. О, започва да пада. Дай. Добре. Така. Минаха хора сега 1 час. Почти половин час. Така. Така, значи. Така, значи хора. Музика. Добре. Така, значи слагаме маската за сигурност. Така хора, слагаме маската за сигурност. Съжалявам хора, че няма звук. Но друг път много ви обещавам, че ще има. Добре. Значи. Така. Чакайте малко хора, че пръстите ми са големи. Може ли да спреш играта и това се да ми почита малко ръката? Тъж ръката. Така, той Фреди още го няма. Добре. Тук ли? О, проси. Оп, уби ме. Така хора, сега е ред на моя брат. И така хора, сега е моя ред на Алекс. Така хора. Само, че да излезнем, че се е бъгнало нещо. Така. И сега хора.
А моя брат натиска първата част на Фреди. Ако може да се играе. А, Алекс, ние не играехме ли на тоята част? Ето, виждаш ли? Да, браво. Защо да се натиска, братчо? Подводяш като орангото. Ти не можеш да го държиш хубаво. Мълчи, Арес, така натискаме play. Така, чакаме да се зареди. Ту. Шуку-су-су. Аз как да игра така? Така, хора, чакаме да се зареди. Видите, бе, трябва да ми малко неудобно. И така, хора, значи, Аз говоря сега. да видим моя брат, как ще е сега. Да видим, още се зарежа, не дайте да ме видите. Да, Не съм хора. измислила с играта. Да, хора, прави сте. И така нататък. Сега, това Фреди. Започваме играта. Grand Reopening. Help wanted. Grand Reopening. Иначе, пица. Съжалявам, че не си показвам лицето, но все още нямаме по компютър. Опа. Обаче хора, чакате, че нещо мъничко се бъгна. Разуми. Бъгна де, да. Моя брат е така ще играе. Така ще играе, хора. Така е по-хубаво. Така се вижда. Добре. Значи, братко, сега как се справиш? Но сега, добре. Аре се де... Ти го прави и го развали пак. Браво. Нищо. Малко големи школа, нищо. Хайде. Махни си малко пръста и то по-добре. Така, хора. Малко се страх. Така. Пак ще става нещо. Да си играе много дефектна. Така, хора. Видим. Трябва да се вижда Алиус. Телефона малко прав. Така. Да се вижда малко. Ако може. Така. Така е по-хубаво. Я го сега го обради. Чак малко, хора. Така, хора, едва го оправихме. Сега. Добре. Забеляза. Чакайте малко, хора. Добре, дай после се чува. За радост. Ой! Той боли. Така, хора. Ама раздатискай с по-малко пръсти. Добре. Къде е маската? Ето я бе. Първо музиката да видим. Че да не стане обърквация. Натисни бялото. Дай да ме лети си много мило. Така, хубаво. Виж първо музиката, братко. За да сме сигурни. Така. Тя е музиката, камерата на 11-та камера. Така. Ето я. Малко бързо, братко. Добре, сега сложи маската, идва. Да, ти седи. Натискай. Де. Готови сме. Така. Чувам някой. Ми е добре. Опа. Арес малко е загазил. Така.
Така, хора. Да видим сега колко часа. Добре, сега 1 часа пак. Добре. Чуваме някой. Аз ще взема работил. И така. Ей! Добре. Кой е пожалвате чука? Или е Бони, или Чика. Къде? От тук, където излизат. От шахтите? Да. За това. Не може да се натискаш докато си с маска. И така. Да я сваляли? Не знам, ти реши. Музиката! Музиката! Натисни бързо. Не виждам! Извинявай. Натисни бързо белото. До 20. Как ме оплаши мен, човек? До 20 на повече от тебе с 1 час. Добре, хора, сега е мой ред. Малко почивка искаме да направим. Добре, хора, сега моя брат ще заснима, пък аз ще играя. Така, Алекс, сега чакай да го оправим. Така. Още малко хора. Така да видим. Само още 10 минути. Още няколко минути да кажа. 5-10 минути. Така. И още един път. Чакай. Така. Така, хора. Добре, хора, съжалявам, че го спряхме. Малко почивка и така. За това. И да. Ако искате да видите част 2 за FNAF Freddy, това видео трябва да събере 1 милион лайкове. 50, де, обърках се. Ако искате истинска част 2. Така, хора. И другия път ще видите как моя брат играе други страшни игри. Например, какви? Ще видим. Аз съм съгласен да играем страшни игри, но не знам какви. Ще видим. И така, хора, ако ви харесва това видео, натиснете лайк, натиснете и камбанката и коментирайте ни това видео. До скоро!